Здравейте! Намираме се в Рейдинг, в салона на Шанай, който се нарича Moss Hair Salon. И в момента ще снимаме тук, след това ще ви разходим. Много красиво изглежда, на два етажа, горната част е мъжка и долната част е само женска. Шанай е родена в България и прекарва детството си в България, но след това се мести извън България, но български е страхотен, така че да знаете, може от време на време аз да се включвам с довършване на изречение или нещо такова, но здравей, Шанай! Благодаря много за поканата, много ни харесва тук. Благодаря. Ще ни разкажеш ли малко за себе си, за живота си в Лондон, както иде в Лондон? Да, преди 7 години дойдох тук и причината ми беше моето момиче. Тя каза, като завърша да уча, искам да правим магистратура в Англия. И така аз реших. Оставих всичко и вземах си чантата, багажа и пристигнах тук. Самичка, защото тя продължаваше да учи там, в Истанбул. И после 2 седмици живях при една моя приятелка в Лондон. Тя ми отвори вратата си, живееше в шерхаус с 2 дечица. И плюс какашени за 2 седмици. И идеята беше да дойда, да започна да работя и да започна да говоря малко английски, да направя малко парички за моето момиче, че като свърши, да дойде. И тя да дойде. Да. А ти тогава не си говорила английски? Не, само thank you please. Нищо друго. И после, като пристигнах, 6 февруари и 17 година, да, на 7 февруари, веднага, сутрин в 8 часа, излязох в Лондон да търся работа. Рано, да. И за да мога да намеря къщата на приятелката ми, вървих по локация за себе си и така. И после, нямам английски език, намерих една работа в турски фризьорски салон. Да, влязох и момчето каза, како не е важно за нас, английски да знаеш. Моите всички клиенти са турци. Да, турци. Добре, но една седмица ще пробваме. Добре, пробвахме, свърши едната седмица. Много харесах работата ти, много е хубаво, но проблема е, ти не знаеш английски, не можеш да работим. Добре, даде ми за една седмица 100 паунда, благодаря за мен. Следващия ден пак започнах да търся работа и в Херингейт, мисля, че има един салон, Филис се казва, пак няма английски. И тя същата работа, една седмица ще пробваме, добре, ще пробваме. И като пробвахме, тя ми каза, супер, много хубаво, на седмица ми предложи да плаща 170 паунда. Обаче една шерхаус стаята беше за 150. На седмица. Аз си казах, какво ще я, какво ще пия. И после с една моя приятелка ме насочи в Рейдинг, тук да дойда. И ми намери барбершоп. Обаче в барбершоп с собственика уж се разбрахме, едно столче ще направи, само за женски. Той ми каза, ние имаме много наши клиенти, съпруги, които искат от Турция, клиент, фризьорка. И там се запознах и с много българи, турци. 2 месеца работих там.
От 2 месеца всеки ден му казах, хайде, къде ми е столчето, да пишем така на прозореца, че са прави той. Той каза, не мога да пиша на прозореца, ако пиша на прозореца ще помисля, че нали, фризьорски салон за жени, не за мъже. И там само чистих, митах коси. Помощник. Да, като помощник. Викам така, аз си загубих уважението към себе си. Викам, аз имам професия. Какво търся тук? Трябва първо английски. После на 1 месец останах без работа. Но през това време в Рейдинг аз денем като работих там и почивния ми ден се запознах с нали, турци и българи. И в моята стая, шерхаус, където живея, имаше нали, баня и там бойдисвах коси. Да, и така бях спестяла пари и не беше важно 1 месец да остана. Да. Нормално, нали, не пуша и не пия, не харча пари. И после намерих работа в Walking-Up. Никой не говори български, никой не говори английски, турски. Трябва да науча. На сила? Да, имах една тетрадка и после се записах на курсове по английски. Клиента идваше eyebrows threading. Как се пише eyebrows? Така не се пише. Eyebrows се пише. Не мога да го произнасям. Шефа викаше, трябва веднага, като влезе жена, клиентка, нали, без да иска да я питаш, искаш ли това, искаш ли това, за мен е нахалство. Да. Аз не мога така. Да. И там работих 8 месеца, защото с влак пътувах, понякога не идваше влак, дъжда и тогава той плащаше много ниско, нали, на 1 час 5,80 даваше, нормално беше, не, 7,34 беше минималното. Но аз им благодаря на тях, защото се научих, останах се принудена да науча малко английски и сама погледнах как те работят и научих мъжко постригване. Виках на шефа си, искам да купя клипърс. Не бе како, ти си имаш години, не ти трябва клипърс, мъжко постригване, ти си гледай, там пак беше унисекс мъжко и женско. Аз пак не го слушах, купих се и там момчето имаше от портики се да научи. Покажи ми това, как правиш това. Той ми помогна. И така, после като се разделих там, тук в Рейдинг, срещу университета имаше един барбършоп. Само барбършоп, мъжко. Да. И там работих, пак практикувах менхерта. Да. И английския. Много лоши прически правих мъжки, докато се науча. Някой оправиш ли ги след теб? Мисля, че този салон загуби доста клиенти от мен. После, но пак и на тях им благодаря, че трябваше да мина. Да, този път. И после дойдох в Рейдинг, в центъра. Селис Шоп имаше там. Сега то се затвори. То собственика са били 2 турци и 14 салона са имали тук в Англия. Селис Шоп. Берега като Макдоналдс. Да. Там пишеше, че се търси хейрдресър. Влязох вътре и менеджера беше от Иран. Сега ми е дружка. Тя каза, добре, аз ти вярвам, аз обичам фризьорите, нали, от Турция, от България, но ти нямаш език. Научи малко английски и после пак ела. И после след няколко месеца пак дойдох. Научих малко. Искам да работя. И така започнах да работя там, но там пак малко работих, защото понякога като нямаше работа, ходихме вкъщи, малко заплати, нали? Те ва изпращаха? Да.
И после две улици назад имаше барбершоп. И то беше доста известен, момчето. И започнах там да работя и там се запознах с мой мъж. Да, и... Той барбер ли? Да, той е барбер. И след 8 месеца започнахме да живеем заедно. И така се погледнахме, казахме, добре, заедно сме, какво ще правим? Все ще работим, нали, за други, с страх дали ще намерим работа или не, той. Колко пари имаш спестени? Толкова. Ти колко толкова. И намерихме, и сложихме и открихме салона 3 ноември 2018 година. Там имаше 4 столчета и там работихме, аз на едно столче мъжко и женско, 1 година в този салон. Заедно боядисвахме, нямахме пари, нали? Да. Свърши. Всичко заедно направихме с него и година и половина само двамата работихме. Без плюс барбари да работят за нас. Без почивка. 7 дена. Защото много е трудно, нали, като нямаш богат майка и баща. Така заедно спестихме пари и направихме хубаво и после вземахме, работата стана повече. Чувството е много важно и да бъде клиента щастлив. Да. Нали, да усмихнат, доволен. Да може да се връща. Да, и той много, нали, hot towel, eyebrow threading, прави всички работи като турски барбер. Да, както трябва. Той е от Египет. Ма се е научил. Да. И той тук се е научил да работи. И после стана COVID. И преди да дойде втория COVID, ние решихме да затворим там и да минем тук. Защото тук е по-голям и нямаше наема много разлика. И на мен тук долу, нали, по-голямо, не само едно столче, защото той, нали, трябваше 2 метра разстояние, така тук ще има повече хора. Да, но нашата грешка, без да знаем какво стана, тогава ние затворихме салона след 1 седмица локдаун. И не можахме да вземем никакви помощи, за да плащаме тук за новия. Пак тези пари, които спестихме, отворихме тук. И да, докато свърши локдауна, да, трудни времена бяха. Като свърши локдауна, на 12 април свършваше 21 година, мисля, че нещо такова, 2020. Тогава на завършване на 10-11 април, пак така до сутринта, пак чистихме, работихме тук за този салон. Ако бяхте видели как изглежда тук, щяхте да се хванете така. Много. Интернет шоп беше тук и тук беше една маза, не се използваше и всичко се смени. Изобщо тук нямаше стая, тук имаме ваксинг груп, направихме такава стая. Нищо е нямало. Нищо и влага навсякъде, черни и миризма. Сега няма нищо общо, много добре изглежда. И така, после аз взимахме горе барбари, сега имаме едно момче от Египет, едно момче от Ирак и едно момче от Хасков. Горе. Ще ви запозная после. Супер. Да. Той си прави специална прическа за вас сега. Измиват му косата. Те ли? И после помислихме с моя мъж какво да правим. Само от един бизнес
като идва пари, няма гаранция. Да. Защото, нали, нормално мъж и жена, като се работи в завод или НЧС или държавна работа, гаранция, една заплата. Иначе от бизнеса, защото бизнеса не се знае. Един ден, една седмица много хубаво, така печелиш пари, нали, другата седмица няма нищо. И после той много усеща къде, какъв бизнес може да се отвори, коя улица. Дори и сега в Витли Стрит, 5 минути далече, отвори фишмангър шоп от 2 години с пак един негов приятел от Египет. Приятел му само отива в Лондон депото да купува прясна риба, той е неговата задача. Но имаш той с хората, които там работят като менеджер и пак обслужва клиентите там. Той е там, аз съм тук. Да, след малко ще отидем там да. Здравейте и от мен. Първо искам да благодаря изключително много на Угур за прическата ми. Може да видите и малко кадри от прическата, който работи в салона също и сега ще ни разкаже накратко за себе си. Здравей, Угур! От колко време си тук в Англия? От 2 години съм тук. С батко ми дойде. Той ми помогна да идвам, да работя. Защото в България малко беше ми е трудно да работя. Парите са малко. Работя цял ден и взимам 50-60 лева. Така е парите. А преди колко време дойде? Преди 2 години. Бях в Лондон. Там работих 1 година и дойде тук с приятелката. Тя ми запознава. Да. Реално тя те запозна с жена. Да, и почна да работя тук. Харесва ли ти в Англия? Да, тук е по-добре. По-добре от Лондон, защото там много хора има. По-трудно да работиш там. Доста. И доста повече време отнема, докато стигнеш до работното място също. Тук е, да, по-добре. Има ли нещо, което ти липсва от България? Фамилията. Сестра ми. Храна, време. Да, храната. Храната също. Лютеница. Това ли най-много ти липсва от лютеница? Има ли български магазин наоколо в Рейди? Да, има. Ама там е различно малко. По-добре. Какво ти липсва от България? Хубавото време. И от Турция. И от България и от Турция. Слънчевото време. Да, от България хубавите кебабчета. И моите роднини, приятелки. И от Турция пак така. Хубавото време. Но аз така мисля, където е семейството, там е всичко. Да. Човек, ако иска, може да намери щастието си там, където е сега. Навсякъде. Навсякъде. Сега семейството да е близо. Наистина, да, точно така е. И ако се опитва, например, пак да намери, например, от най-лошите неща, да намери съвсем малки неща, за да бъде. Да. И затова моята дъщеря, тя ми казва, мислиш, мамо, много розово. Викам, той е мой избор. Като се събудя, защо да, нали, да казвам, пак трябва да ида на работа, и пак това не е хубаво. Аз избирам да съм щастлива. Свърши. И затова изобщо за нищо, до този възраст, за нищо не съжалявам. Добре, че съм направила всичко, каквото трябва, каквото мисля. Дори да е грешно, нали, понякога правим и грешни неща, но от всичко човек се учи и ни прави такива, каквито сме. Супер. А какъв съвет би дала на хората, които искат да започнат свой бизнес?
да следват мечтите си. И никога да не слушат негативните хора. Никога. Например, когато се преместих тук, преди 7 години, в града, в който живеех, те ми казаха: ти няма да успееш, кога ще се върнеш? После са започнали да говорят за мен: жена сега има канцер, тя скоро ще умре и такива неща. И като пътувах там, нали, за почивката ми: прибрали са, какво правиш? И за това първо трябва, нали, да знаят всички какво искат да правят. Дори и да си сам, да решиш какво искаш да правиш. И после да помислиш как да постигнеш в тази твоята мечта. И все да мислиш за тази мечта. И никога да не се отказват. Никога. Супер! Нали, ако го прави един човек, може да прави всеки човек. Да. Стига да следват мечтата си и да не се отказват. Супер! Благодаря много! Аз благодаря. Сега ще отидем в другия бизнес, който има Шанай. Той е рибарница и там също ще ви покажем. След като разгледахме салона, Шанай ни заведе до тяхната рибарница, магазин за риба, където продават охладена риба. И реално рибата е прясна. Те я взимат, мисля, че около 4-5 пъти на седмица ходят и взимат прясна риба реално. Това е едно от малките места, ако не е единственото място, където са оставили клиентите сами да изберат какво точно искат да си вземат. Дават им ръкавица и сами се слагат рибата или морския дар, който им харесва, и така се го купуват. Също имат разработват още няколко бизнеса, може би след време ще отидем и ще видим, след като те са отворени, развити. Защото това е второто видео, което правим, и втората покана, която получаваме, примерно след една година да отидем и да заснемем какво са направили, колко е напреднал новия бизнес или сегашния бизнес. Също много мило те ни дадоха морски дарове, риба и може да се сготвим. Имаме за колко? 4-5 яденета минимум. Имаме риба и морски дарове, което е супер мило. Както обикновено, в описанието долу ще има линк към бизнесите. Ще може да намерите адресите им, да може да ги посетите, ако сте в района. Наистина се препоръчвам. Не го казвам, защото бяхме днеска там. Рибата там наистина е много прясна. Не мирише гадно и хората, които работят там, наистина се стараят. Изглежда просто чисто, не като останалите места за риба, които сме виждали. Аз даже не съм купувала такива места, просто защото ми изглежда мръсно. Но там наистина беше много приятно. Сега правя скарите в момента, рибата също се пече. Тези скарите са изчистени, целите са изчистени от червата, тази люспа отгоре, която има опашка, глава, всичко е изчистено, буквално е готово за правене. В момента гостя даже ми казаха рецепта, която да направя, и я изпробвам нея. И наистина изглежда прекрасно. Направихме си рибката, малко от описа. Ето така изглеждат. Зипура изглежда много добре и това с карите. Аз изядох вече половината от тях. Те са много вкусни. Това беше днескашния епизод. Ако искате да участвате, независимо дали имате бизнес или не, ще се радвам да участвате хора, които нямат бизнес, пишете ни, и ако сте в Лондон най-вече, моля ви, пишете ни, обяснете ни накратко с какво точно се занимавате и може да дойдем и вас да заснимем. Надявам се да ви е било интересно и полезно, и чао до следващия път! Life is just